да направим един коментар и да благодаря на всички, които особено по време на Европейското председателство работиха активно, затваряха си портфолията и това беше оценено в Брюксел. За съжаление, липсата на опит, така ще го нареча, в нашите политически опоненти, направиха коментари, които ако имаха малко опит, нямаше да го направя. Темата образование, иновации, обучение, квалификации в програмата на правителството, първа точка. Той е първа точка и в програмите на опозицията, и в президентството. Следствие на това, което няколко години правителството прави и беше активно забелязано. Председател на ново избрание на Европейската комисия Урсула, когато беше в София, точно с това похвали правителството. Следствие на което приводените разговори и защо нямат политически опит. Още когато се сглобяваш и вие виждате, че се говори за колко са мъже и жените, колко са социалисти, либерали от ЕНП. При един такъв европейски парламент трябваше да се договорят много постове. И всеки един от тях имаше своята тежест. Включително и председател на Европейската централна банка. В такива преговори опита изисква да бъдеш търпелив, но и мълчалив. И да говориш тогава, когато всичко е договорено. България беше оценена като държава, която в традициите си винаги имала добро образование, култура, спорт и най-иновативни мозъци от типа на Джон Атанасов и много други. Именно за това на България беше даден ресор, който освен, че е първа точка на програма на правителството, е първа точка и в Европа. А то е да се даде бъдеще на младите хора, да станем конкурентно способни на Съединените щати и на Китай, защото там се отделят огромни пари за иновации. В тази програма, освен образование, култура, спорт, е и Еразъма програмата, плюс, която изключително е насочена в тази посока. Тук са университетите, академиите, институтите, които дават огромна възможност. С две дирекции и близо 100 милиарда евро бюджет. Трети отгоре надолу. Даже сутринта разбрах, че някакъв каза, ма преди сме имали комисар, който бил зам-председател на комисията. Да, нашето правителство, предишното, е излъчило такъв комисар, който тогава беше зам-председател и отговаряше за бюджета. Но когато договаряхме всичките постове, и затова казах, че трябваше да бъдем мълчаливи, ние договаряхме и поста на Международния валутен фонд. Една от двете глобални институции с 1000 милиарда долара бюджет, където трябваше да се договори представител на българското правителство. Тук Влади Горанов свърши много работа, защото финансовите министри я движеха, след това външните поеха. Трябваше първо да се пребориме в Европа. Конкурентите ни бяха Германия и Холандия, техният представител, и Великобритания. Ние надделяхме в Европа. На базата на всички тези консултации се наричат в Европа. Съединените щати застанаха зад нас. Русия застана зад нас. Китай застана зад нас. Арабските страни. Африка. Сега Индия ни остава. Промени се. Знаете ли как се променят правила на избор на шеф на Международния валутен фонд, ако няма тази огромна подкрепа за българския кандидат? Случай.
И когато трябваше да избираме, защото ние можеше да вземеме външния министър на Европа да е наш. Но разликата между двата поста, председател на Международния валутен фонд, е 1000 милиарда долара. И глобална възможност за работа в света. В целия свят. В същото време, кое е най-важното и за нашето правителство, и за нашата опозиция, ако ще? Образованието, иновациите, развитието на младите хора. Културата, традициите. Е, това ни е дала Европа. И сме на една крачка да завършиме, тъй като пък предишният шеф на Международен валутен фонд беше договорен за председател на Европейската централна банка. Липсата на опит и младостта, на това го отдавам, на нашите политически опоненти, и откровената злоба, разбира се. То физиономите им излъчват злоба. В изказването си вече насичат думите и, дето се вика, нервността им избива. Така че всички български институции, университети, академии да се стягат, да правят проекти, защото това са огромни възможности. Няколко думи да кажа и за шпионския в кавички скандал, защото се опитват да се поставят на една плоскост отношените ни с Русия. Когато има нещо, с което не сме съгласни, нашето външно министерство реагира така, както реагират и в Унгария, да речем. Така че не виждам никакво основание да се свързват едното и другото. Второ, когато руски олигарси, и напомня времето с Майкъл Чорни, Денис Ершов, се опитват да правят проекти в България, свързани с нашия военно-промишлен комплекс и всичко останало, нашите служби работят по тази тема, заедно с, изрично подчертавам, партньорски други служби, и го прави прокуратурата. Аз нямам никаква роля в този процес. Този процес ще се движи и се движи на база следствието, което тече. Нещо повече. Ние дори с нашия кмет Казанлък сме участвали на Копринка в мероприятие. Краси Велчев е председател на комисията за българо-руско сътрудничество в парламента. И нещо повече, понеже вчера завършиха преговорите, но ще изчакаме до 17-ти, нали, ще обявиме какво сме направили вчера. Но когато, пак казвам, ще проявиме търпеливост и мълчание да приключи целият процес. Но поне договорите ги подписахме вчера, ще ги коментираме и ще действаме на 17-ти. Така че всеки има право да развива своята дейност, неправителствени организации. Едните подкрепят религията, други културата, трети обичат Русия, други Америка, трети Европа, но нашата геостратегическа ориентация, подкрепена от всички партии, много преди ГЕРБ да го има. Само ВМРО май го имало тогава. Да, сме приели пътя Европейския съюз, НАТО. Ако знаех, че такава злоба ще предизвика купуването на най-добрия самолет F-16 Блок 70, а не тея грипени, дето се вика, сигурно щех да нямаше изобщо да се занимавам. Но геостратегическото партньорство и да идеята с военния министър да вземе най-добрия самолет за българската армия, затова сме го направили. Няма нито едно перо, нито едно направление, в което работят министрите от този кабинет,
да е по-слаба от предишни години. За да се каже тотален провал на правителството. В кое? Че всяка година дигаме доходите с минимум 10%, че превъоръжаваме армията, че да чукна дърво МВР разкрива всички убийства, че в образованието се направиха толкова и в образователната инфраструктура. Завчера видяхте Националната спортна академия как е станала. Милиард за образователна инфраструктура се дава. Увеличение на учителските заплати. Борбата с контрабандата, с корупцията. Колко задържани олигарси. И във всяка една сфера. Брутен вътрешен продукт никога тази държава не е имала по-голям. Как ще кажеш, се е провалила, когато тя непрекъснато расте. Или, че нямало инвестиции, които ние през ден откриваме заводи и износа вече е по-голям от този, който Германия има към България. Ние имаме по-голям износ от България към Германия. Никога не го е имало. Трета година го държим. Това, че най-голямата компания в Европа ни остави последни с Турция да се съревноваваме и още спора не е приключил. Съревнованието, нека да го наречем. Над 240 завода има само в автомобилната индустрия в момента. Рекордно ниска безработица. Завчера изгледаха БНБ 31 милиарда спестявания. А като дойде петък, магистралите отесняват всичко тия на почивки. Това е факт. Вие го давате, телевизиите го дават. Отесняха магистралите. От това, че строиме Хемус ли? Или в кой сектор? Или ще отвоюват? Кое? Аз отвоювах от Вълка София в чистотата. Станишев с Вълка ми правеха кризите на Буклук. Откакто сме ние, 10 години, София е по-чиста от Берлин. И се обръщам към телевизията. Идете и заснемете, понеже при няколко дена бях в Берлин. Ако Берлин не е по-мръсен от София, вие снимайте. Направете разлики или сравнение. Така че нищо против нямаме хората, които обичат Русия. Аз съм бил и в Кремъл, бил съм и в Белия дом на камината. Има други, които за 3 години нито на едното, нито на другото място. Могат да си правят анализаторите изводи. Така че, това ми е коментара по темата. Това, че някой си е правил срещи, си е негова работа. Ние в това не се бъркаме. Това, че има събори, че хората пеят руски песни, това е тяхно право и ние по никакъв начин не се саботирали, точно обратното. Толерирали сме дори тези събори. Но това, че ние с партньорските служби работиме по и прокуратурата на първо място, по различни хора и процеси, и давам пример, така беше и с Майкъл Чорни, Денис Ершов преди години, за да се... И горе-долу проекта е бил, доколкото разбрах от новините, същия. Телевизия, голяма телеком и влиянието в страната. Това работят службите. Не срещу Русия, не срещу хората, където ги харесват. Това си тяхно право. За съжаление, има и бивши шефове на служби, които иначе са много проамерикански кадри, които казват едва ли не, че това било наша дейност да им вземем електорат. И деца вика, едва ли не се поставят в услуга на тоя кръг от руската пропаганда, който в момента говори, че България, нали? Видите ли, еди клас.
Благодаря ви. Можем да се поздравим с добре свършени преговори до тук.